Здравейте хора, аз съм Илан от BMC и днес ще ви покажа един нов фокус. Казва се Джак овецът. Ето го. Ще го оставим на страна за сега. Трябват ви две купчинки с по 15 карти. И почвате 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ето е едната. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 карти. Ето ги. Отново. Така. Джак ще го оставим малко на страна. Това е купчинката на зрителят и това е моята купчинка. Сега ще цепя моята и ще моля зрителят да цепи неговата, колкото си иска. Така. И сега също така ще моля зрителя да изтегли една карта и да ви я покаже. Която иска. Така. И сега той ще избере в коя от моите купчинки да я сложи, една от двете. И да избере една от двете да сложи върху тази. Добре. Сега слагаме Джак преследвача тук и слагаме тази купчинка тук. И затваряме и вече фокусът започва. Започвате. Джак в момента издирва карта на зрителя. Така, махаме тази купчинка и започваме отново. Махаме тази. Ето така. И Джак остана с една карта, той е заловил. И сега ще обърнем картата да видим дали е тя. И това беше от мен. До другия път.